И тъй като е празнична седмица, можем да си позволим комфорта и удоволствието да сме с професор Георги Рачев малко по-дълго, малко по-чести срещи стигаме с него. Той, освен че има рубрика в сутрешния блог във вторник и петък, има и специално място във вашите сърца, така че аз го посрещам в студиото. Първи гост за днес, макар че аз не ви чувствам като човек, който идва на гости, а като човек, който е част от нашето телевизионно семейство. Честито Рождество, професоре, да сте здрав. Честито Рождество, да го пожелаем и на нашите зрители. И на всички, и на комислищи, и на вярващи им пожелаваме много мир и топлина в дома им. Заедно може да направим наистина чудеса, а има нужда да правим чудеса. Професоре, вие сте със специален тефтер, водите си записки и сега ще обобщаваме годината. Каква то година? Си е жив пиштов, то не е обикновен. Пиштов. Да, да. Защото тук са събрани много неща. Преди да започнем обаче с равносметката на тази година в климатично отношение като температура и като валежи, искам да ви попитам нещо. Значи, използвам вашия речник. Слънцето закачено на простора, температурите 15, 16, 17, а може би и до 19 градуса, всичко е наред, само че с малката разлика и уточнение, че е месец декември. Така ли ще си изпратим тази година с тези слънца на простора и с топло време? И понеже денят е хубав, той ще бъде и слънчев на много места, започвам с една усмивка с въпрос за 5:20, стани богат. Кога е била най-топлата Коледа, откакто се водят метеорологични наблюдения? Значи това не е по време на баба и дядо, а най-топлата Коледа е била 2017 година, когато пак по това време на цялата България е било много топло и в Монтана е достигнало 22 градуса. Така че става все по-топло и по-топло на Земята. Това е абсолютен факт. И с абсолютна сигурност може да кажем, абсолютна сигурност, глупости приказвам, с 99% сигурност може да кажем, че тази година по всяка вероятност ще бъде най-топлата година, откакто се водят метеорологични наблюдения и ще бие прословутите 2016 и 2020 година, когато глобално Земята беше по-топла с 1 градус средногодишно, а това е много, в сравнение с инструменталната епоха. Ако искате да се подкрепим сега, да видим графично как изглеждат нещата. Веднага, 2020, само едно година. Малко да. Вмъкване предварително, защото е важно. Всичко, което пожелавате. Има през тази година, 23-та година, Европейската служба за изменение на климата, Коперник, каза, че имаме 5 поредни месеци, които са най-топли, откакто се води метеорологично наблюдение. Юни, юли, август, септември и октомври. И ние може да видиме, това са аномалиите на температурата в България, осреднено за цялата година. Ето го август месец при нас, следва септември и уникалния октомври, който е с почти 3 градуса и 6 десети над нормата. Късната пролет. Април, май. Май месец, който си беше направо студен. И това е 1 градус и 2 десети под нормата. При положение, че разглеждаме нормата съвременната, 91-2020 година. Ако се върнем още назад, разликата става още по-голяма. Не ни трябва да се връщаме толкова назад, но дори там, където вие ни върнахте 2017 година, ако кажем, че тогава започна една традиция, зимата да стартира много по-късно, и януари, и декември да са топли, а всъщност зимата да я посрещаме чак март-април, можем ли това да го потвърдим и с данните? Ето, януари месец, един от най-топлите януари. 4 градуса и 4 на места, 4,6 по-топло от нормалното. И като вземе, че декември 2022 беше топъл месец, декември, януари и февруари за малко да направят най-топлата зима, откакто се водят метеорологични наблюдения в България. Все още дори се спори. С Симеон Матев имаме такъв спор. Дали е най-топлата, защото в февруари месец трябваше да бъде още малко по-топличък и наистина тази зима ще да бъде най-топлата. Ами като ги погледнем нещата, 9 месеца над нормата и едва 3 месеца под нормата. И то... юни месец, студен излезе. Пролетните.
хората закъсняха да отидат на море. А предишни години, втората половина на юни, е фантастична за море. Ситуацията с валежите изглежда пък на двете крайности. Или периоди на голяма суша, или като има дъждове, те са в пъти над норма. Вариациите при валежите са много по-големи. Много по-големи, но това, което агробизнесът пострада в България, е, че от май месец, а май и юни са много, много необходими да бъдат валежни и топли, защото това гарантира една много хубава реколта. Имаме юни, имаме юли, септември и октомври месец. Октомври месец имаме реално погледнато само 25% от нормата беше изпълнена. Огромен период на поднормални валежи с сериозно засушаване, за да дойде ноември месец, където почти на цяла България имаше два пъти повече валежи, отколкото трябва. Така ли ще бъде? Така ли ще караме с екстремални явления? Или голяма суша, земята се втвърдява буквално и следващия момент се изсипва огромно количество дъжд, което няма как да бъде поето от почвата и от земята. И това цялото нещо се излива по улиците, наводнява градове и населения. Ами наводненията и в шеговита форма да кажа, кой да знае, нали, в духа на новото предаване, което очаква телевизията. Много е трудно това да се предвиди, но почти всички са убедени в факта, че продължава да се затопля света. Следващата година има много голяма вероятност да бъде още по-топло от тази, макар че един феномен като Ел Ниньо няма да го има. Той вече затихва и може би март-април месец ще стане една такава равновесна фаза. Но така или иначе, въглеродният диоксид е достигнал вече 420 милионни части. От 1 милион части обем някакъв въздух, 420 въглероден диоксид. Това не е било никога. Това води до много сериозно одеяло, парниково одеяло върху земята. Към това трябва да прибавиме метана, въглеродните азотните емисии. Няма как. 95 милиона барела нефт се добиват всеки божи ден. И това аз, честно казано, не виждам кога ще свърши, въпреки тези големи надежди, които заложихме в Дубай. Бяха ли направени все пак някакви решителни стъпки и бяха ли взети категорични решения на тази среща, която се провежда всяка година? Тази година беше на територията на Обединените арабски емирства, конкретно в Дубай. Една от страните и въобще един регион, който зависи от добива на петрол, говори за това, че трябва да се откажем от добива на полезни изкопаеми и на горива. Чудехме се как да го оприличиме на... Защото всеки си чете Евангелието както намери за добре. Значи това е една решителна крачка напред към елиминирането на фосилните горива. Ма това прилича се едно, аз съм решил към някоя девойка да, така, да постъпя любовно, ама съм решил, но не правя крачката. А защо? В сферата на намеренията си остават. Аз остават в сферата на намеренията, ма тя не знае за моите намерения. Имаме, за първи път говорим въобще, че фосилните горива трябва да се ликвидират. И на първо място въглищата. Няма по-замърсяващо производство от добива на електроенергия от въглища. Но всичкото е препоръчително. Вие ми препоръчвате на мене да направя една решителна крачка, ама аз си мисля за нещо друго. Много трудно ще стане, защото това е свързано с икономиката на всяка една държава и това е свързано с икономиката на целия свят. И в този ред на мисли, едно интересно решение, по-скоро действие от страна на немците, които уж говорят, че се отказват от дизеловите автомобили, се оказа, че за половин час са поръчали 1000 бройки от турбодизелови джипове от Япония, произведени в Япония. Това какво показва? Съвсем нова модификация. Да, това какво показва? Ще отложим ли тази стъпка с електрическите автомобили и тяхното по-масово, по-широко разпространение? Темата е огромна. Аз само ще добавя един штрих. Наскоро в Times излезе една много сериозна статия, която анализираше инвестициите в електрически автомобили. Те са паднали катастрофално, защото инвеститорът не вярва, че тези пари, които влага, след време ще му донесат големи пари и ги пренасочва на друго място. И като контрапункт, за първи път в Дубай започна да се говори да няма субсидии на фосилните горива. Значи,
Вие си имате една мина, където си вадите въглища, аз ви плащам допълнително за това, за да се печелят въглищата. Да ги оставим на пазара. Пазара да реши кой ще бъде пръв и как ще го направим. Изключително тежък въпрос, но все пак намерението към девойката вече го имам. Остава да направя решителната стъпка. Кога ще стане това? И аз не знам. Аз знам обаче със сигурност, че утре с вас ще се видим, така че седмицата действително ще ни започне подобаващо и след понеделник ще си имаме и традиционната рубрика Утре на професора. Професоре, сега пък заедно ви предлагам да отидем в храм, тъй като днес така